Според мен, това, което ние наричаме култура, е различно от това, което в Африка се разбира като култура. Там е една самобитност, която присъства в абсолютно всичко, което правят хората на ежедневна база, и всъщност и музиката, и танците, и всякакъв вид изкуство, дори крафтове, изработка на кукли, на подаръчни предмети. Всичко това е свързано с начина на живот. Тоест, бита, наистина тук и сега това, което виждаме, това, което ни се случва, въобще не е отделено от изкуството и от този за нас абстрактен свят. Реално, примерно, специално за съвременния танц, на Запад той е доста абстрактен и е много свързан с чувствата и с един невидим свят, докато в Африка той е свързан много живо с това, което се случва и с това, което се вижда и това, което човек може да преживее в момента. Така че мисля, че културата е много богата и ние продължаваме да наблюдаваме как целият свят черпи вдъхновение от африканския континент в абсолютно всички сфери. И мода, и музика, и танци. Африканската музика, сега и африканската култура, и въобще африканския континент преживява ренесанс. И ние в един момент всички лека по лека ще започнем да се обръщаме към такъв тип изкуство, който да ни носи усещането за автентичност и истинност, защото това е нещо, което ще се превърне в ценност все повече.